И здравейте, приятели на YouTube, аз съм Стефан Аврамов и ще вземе с Майнкрафт оцеляване епизод 3. Само да зареди. Както виждате, нищо не съм пипал. От миналия епизод, когато събрах един стак айрон, даже още не съм опекал. Мисля да сляза за кола. Защото все пак е много. Но първо малко дърво да съберем, защото ще ни трябва за къщата. Аз посях вчера. Изглежда, че май само едно е станало. И то даже това беше отпреди. Но както и да е. Така ще спокойвам още малко, ще чакаме айрона да стане готов. Ще се направим къщата и сигурно това ще е клипа. Трябва да пусне златото да се пече. Но то после. Да може да се направим броня. Панталони. Така, май събрахме достатъчно. За половин къща. Майко. Добре, това беше издънка. Добре, ще сменя пода. Все пак искаме да направим хубава къща. Ще се направя една брадвичка. Да си имам. Така. Тя кирката се счупила. Още 3 ще вземем. Да направим още едно. И така. То всъщност, докато отпреде ще ловя риба, няма да е така. Ако случайно намеря нещо извън кадър, ще ме извинявате, но ако видя някаква руда, например диамантия, естествено че пусна да снимам и ще я покажа. Малка къщичка, но не ми трябва и голяма. Стига толкова.
ще направя малко повече. Така. Още малко ще поправим къщата и спираме клипа. Ще чакаме да се изпече айрона също. Какво ще да правя? Така. Правим една вратичка. И скоро ще пускаме зомбитата на лесно. Май. Да. Правим малко огради. Не стигна. Така. Мисля, че така е достатъчно. Правим торчове. Сложим един тук, един тук. И ето тук. Събрах ли пясък? Не. Играя с Texture Pack Fateful. Надявам се да ви харесва. Ще стигне. Така. Ще направя още един чест. Това ще го щупя. Какво? Убий крава. Явно, защото съм взел кожата. Тук. И крафтинга ще вземем. Те още няма да го вземем. Да не го прекъсваме. Сложим нещата. И ако май това ще е от нас, от мен, извините, до скоро.